селото. Всички страни. Напълно всичко. Бяха 13 всичко гори. Гори общината. Цялото село е пламъци и дим. И ние ще трябва да стана в пеща. Бягаме с мамо. Нося една възглавница. Що ще не знам? Чуваха се оръдията от към Добрич. Беше започнала войната. До обяд румънците в село не посягаха на хората. След обяд, когато започна отстъплението, стана страшно. Бях 7 годишна. Скрихме се у нас. През една пролука виждаме как войниците карат жени, деца и мъже към село, към касаплии. По едно време виждаме, че водят и по-големия ми брат, батя Желю. Като наближи нашата къща, започна да вика: "Тате! Отивам, тате! Ще ни убият, тате!" Всички... Добруджански фронт. Войските на Варненския укрепителен пункт под командването на генерал Кантарджиев влизат в опразнения от брега Добрич. Незабавно са отправени на позиции североизточно от града. Късно вечерта пристигат части на 6-та пехотна Бдинска дивизия. В състава й са включени 35-ти Врачански полк и 36-ти Козлодуйски полк. Кавалерийската дивизия на генерал Колев се движи по посока Добрич с главна цел да охранява левият фланг на пехотата. На 5 септември започват тридневните епични боеве за Добрич. Сутринта на същата дата срещу позицията на 8-ми приморски полк са предприети няколко масирани атаки. С обединени сили приморци и бдинци с помощта на пристигналето на бойното поле българско население успяват да отразят атаките. След отправеният молебен в църквата Света Троица, жителите на града се изтеглят към посока стрелбата, за да помогнат с каквото могат. Раздадени са им 500 пушки и боеприпаси. На бойното поле се чуват викове: "Патрони! Дайте патрони! Гранати!" Жени, деца и старци се втурват към позициите да помагат кой с каквото може. Доставят патрони, гранати, превързват ранени. По виковете на войниците разбират, че са необходими кофи с вода за охлаждането на нажежените от стрелбата оръдия и картечници. Неприятелят е отблъснат. Той достига до телените заграждения, след което се оттегля и заема отново позиции. Кои са тия? Бяло знаме, разбира се. Защо Не е въснат. Как копаят? Бяло знаме. Иска да говорят. Руски парламентари приближават българските позиции, за да искат безусловното предаване на българската войска. Казва на руски език. Българската войска отговаря с пасирен огън и парламентарите са принудени да се оттеглят на първоначалните си позиции. Мам, ти нали не искаха да ги измамят?
Ти не са истински? Не са истински дете, не. Не си скаха да ги знаят. Другите нападат. Тревата пламна вече горе. Нападат, романтики не знаят. Боят е изключително ожесточен. От лавината от куршуми българските юнаци стрелят с оръжие и лично оръжие срещу своите нападатели. Румънската, сръбската и руската армии настъпват срещу многобройният си противник българските юнаци. В сраженията активно участие вземат и жители на град Добрич. Силите на Антантата достигат телните ображения, но не могат да ги преодолеят. Връщат се назад и заемат старите си позиции. От българските окопи се чува мощно ура! Генерал Зеленовски издава изрична заповед Добрич да бъде съвзет. Те се отказаха. От усилени артилерийски огън, картечни откоси и пушечни изстрели, българските войски отбиват атаката на силите на Антантата. Аманда ги закрива. Аз ги виждам. И картиш.
След изричната заповед на генерал Зайночковски да бъде превзет Добрич отново, щурмови групи на неговата дивизия успяват да пробият целените заграждения, въпреки масирания обстрел от българска страна, налагат взривове и се връщат отново на позиции. Щурмоваците режат бодливата тел, поставят взривове, които да унищожат телените заграждения и да направят проходи за войските на Русия, Сърбия и Румъния. Те носят бомби! Те носят бомби! Привата ще душат. Взривовете са поставени, проходите в бодливата тел са изрязани. И румънските войски предприемат директна атака срещу българските окопи и позиции. Румънските и руски войски, подкрепени от сръбската армия, атакуват българската позиция. Телените заграждения вече са преодолени и противниците се стават лице в лице. В истинско клане. Българите излизат от окопите си и после атакуват противника. Както пише Вазов, боят се обърна на смърт и на щити.
българските войски успяват да отблъснат атаката на руснаци, сърби и румънци и отново се прибират в своите окопи. По полето остават труповете на загиналите войници от 4-те армии. Порежда настъпление към Варненци с силен артилерийски огън, а с основните си сили се насочва към Птинци. Козлодуйският полк губи близо 30% от личния си състав. До обед боя Зайношковски хвърля целия си корпус. На 7 септември части от конната дивизия следва да се насочи в посока североизток. Към 8 часа чуващата се стрелба от към Добрич е със силата на Тътен. Генерал Колев, командът с конницата, упорито търси връзка с защитниците на града, но дълго време не успява да я осъществи. Последната връзка е, той успява да чуе по телефона: противникът настъпва с превъзхождащи сили, пехота и артилерия. Положението е много сериозно, имаме много загуби. За този отговор генерал Колев има съдбоносно решение. Конницата тръгва напред към Добрич. До щаба той праща донесение: тръгвам с дивизията на изток, за да действам във фронт и тил на противника, насочен към 6-та дивизия. Минавайки през силно пресечен терен, дивизията допълнително е забавена от няколко неприятелски атаки, които са открити. По пътя пристига заповед от командата щаба, която гласи: незабавно настъпете към Добрич. 4 часа след обед на 7 септември конницата е близо до Добрич. До този момент 6-та пехотна дивизия е в постъпление. 5 часа и 15 минути първа конна дивизия на генерал Колев напада сръбската дивизия. Изненадана от неочакваната атака, сръбската дивизия започва да отстъпва. Разбрала за идващото подкрепление, 6-та пехотна дивизия е преминала в контратака. Напред тръгват всички до един. Живи и ранени се хвърлят в последна решителна атака. С тях воюват и гражданите на град Добрич. Паника сред настъпващите румънски и руски полкове.